Сега вече предстои третото ниво за тази възраст и вече започваме постепенно да използваме лаптопи и по-сложни конструкции на роботите, като сега в момента децата ще направят електрически автомобил и ще си поговорим за електроавтомобилите, какво представляват и как улесняват нашето ежедневие. Изискването е да има поне един от двата сензора, или ултразвуков, или сензор за допир. Сензор за цвят също може да има, но тогава ще трябва да ползваме и цветни блокчета. Направим антена и така. Две големи блокчета и така по средата една антенка. Сега в момента с децата правим домашен роболюбимец. Ще пресъздадем един такъв прототип, който ще наподобява едно животинче и ще правим най-различни задачи с него. А роботът ще се движи ли той ли? Опашката ще се движи. Това е да сложим. Не, дай пак на мувмент. Тук. И този мотор, ако тези двата са задвижващи, кой е другия мотор? Това е мотор. Това е мотор. Точно така. Общо децата в момента правят този домашен роболюбимец, за да могат чрез игри и задачи да разберат как работят технологиите.